Държавна опера Стара Загора ще отвори гостоприемно врати между 11 и 18 часа на 7 декември. В рамките на 40-50 минути посетителите ще могат да разгледат изложбата в фоето на операта, да проследят прожекция на видеокадри от историята на фестивала на оперното и балетно изкуство и да им бъдат предоставени най-интересните събития от програмата през годините. В зависимост от конкретния график за репетиции, гостите ще могат да проследят и процеса в създаване на събитията от фестивалната програма. Документалната изложба 50 години фестивал на оперното и балетното изкуство 67-2017 е подготвена със съдействието на Община Стара Загора, Държавна опера Стара Загора, Регионален исторически музей, Регионална библиотека Захари Княжески, Държавен архив Стара Загора и лични колекции. Нейното съдържание е подбрано от главен асистент доктор Ема Жунич от Института за изследване на изкуствата при БАН и Любомир Кутин, доктор по социология. Съхранени благодарение на музейни експерти, библиотекари и любители на изкуството, днес показаните печатни материали придобиват нова стойност и усещане за времето, в което са създадени. Експозицията се допълва от костюми на Николай Гиоров, Георги Енев, Евдокия Здравкова Хоросова, Миню Минев. Проектът Ден на открити врати е част от усилията на Държавна опера Стара Загора да популяризира оперното и балетното изкуство сред децата и младежите чрез нетрадиционни форми, които им помагат да бъдат свидетели и да осмислят тяхното създаване и споделяне.